Ignacio, que dobro glavu, moto novi Ludens, su Nikola, Kristijan, Ile Pro, Filip, Martin Janov, Martin 13 Janov, subscribajte му на неговиот канал и лайкнете му видеото, на Ile Pro исто така, и на Kristijan, он нема YouTube канал, но днес сме со Kristijan. И денес ќе правиме како X Factor, ама само со Fortnite, денцем. Ја да Никола да видиме кој ќе мапа. Ја искам да правам Orange Jazz. И деца па Orange Jazz ја да видим. Топ! Добро, толкова. Най-як съм супна, когато ми е по-добро. И денц сега е наред Филип да каже кой е денц. Кой? Ride the pony. Ride the pony. Яс? Филип, в кой клас си? Не може да влезем в това. Добър. Сега съм и аз. И сега деца е Мартин да покаже кой е денц. Кой? Реминейтът. Реанимейтът. Ай, кой е кой? Ти? Толкова деца и сега е Никола. Пази! Деца сега съм аз. Сега е Филип. Деца сега е Kristijan. Деца е Илто. Клик. Клик. Сега е Никола за клик. И аз сапам. И сега е аз. Не е аз. Kristijan. Добро. И Март. И Kristijan сега ке прави тег бел. Сега... Кой съм аз? Гол. И сега аз по кръвно зели. Ток. И аз сега по кръвно. Минус.
И те се сумя за електрошафъл. Ай. Деца, за последно ти оправяме хайп и ти завършим видеото. А в коментари пишете кой победи. Айде! Дечки, се радвам, дека ви се допадна нова видео, субскрибнете му на Марка 19 Янев. И лайк! И лепро! Они са двойца братя, Мартин Янев и Лепро, а на мен е брат Христиан. А другите е Христиан, Филип, Никола, можете си отворите канал. Чао!